Здравейте! Добре дошли на това видео, на което попадате в момента, в който се интересувате кой човек в момента мисли за вас така по-осезаемо, по-настойчиво. Знаете, в общата енергия интуитивно е добре да отсявате информацията, за да ви бъде най-полезна. Ще използваме ето тази колода малко така по-предизвикателна, като символика, по-интересна и даваща ни по-различни нюанси. Да видим кой човек мисли за вас. Какъв е човека, който мисли за вас? После ще погледнем и какво мисли той за вас. Малко по-голяма конкретика. Кой е човека, който мисли за вас? Един крал чаши. Човек, който се опитва да се балансира емоционално. Човек, който прави баланс между емоциите и чувствата си и изобилието в живота си, като финанси, като ресурс, въобще в материалността. Човек, който също така балансирано показва своите емоции и чувства. Човек, който се опитва емоционално да се подреди и изясни, все още не изцяло, но се приближава към този момент, в който, когато го направи, той да може да бъде първо по-ясен за себе си, след това и за другите, за вас също така. И по отношение на вас, всъщност този човек се опитва емоционално да се балансира и да изясни собствените си чувства и емоции, защо мисли за вас, какво го привлича, какво го провокира, да изпитва той емоции, свързани с вас. Знаете, че тази карта се свързва с мъж в енергията на водата. Може да бъде с такава преобладаваща натална карта водна, може да бъде от тези зодии, може да бъде просто един по-интуитивен и чувствителен човек. Още кой е той? Човек, който иска ново начало в живота си, но има чувства се наблюдаван на къде и как ще поеме в това ново начало от хората около себе си. Човек, който има опит с хора, които са показвали едно, а всъщност не е било това, което е в тях като чистота на отношения, като коректност в постъпките си, действията си към този човек. Затова той внимателно обмисля и се балансира спрямо някакво ново начало в живота си, което иска да или встъпва в него, или иска да прояви в своя живот. Но се чувства и под наблюдение, отново казвам, този човек. Да видим още кой е той. Да, човек, който се опитва така, в синхрон е тази карта с това, което дотук видяхме за него, да обработи правилно енергията и информацията, която идва при него, собствените си чувства и емоции, да ги подхрани адекватно в житейски аспект, да ги приложи. Така, сега ще погледнем с какво са свързани неговите мисли по отношение на вас. С какво са свързани неговите мисли по отношение на вас. Мислите му са светли, хубави, топли, има топло отношение към вас, мисли позитивно, изпраща ви позитивна енергия, носите му радост, когато си мисли за вас и самото ви ваше присъствие носи радост.
така той обмисля, изяснява някакви неща в себе си, ситуации в живота си. Мислите му са свързани с изясняване. Впоследствие, може да се обърне към вас с някакъв разговор или действие. Обмисля разговор, действие, но след изясняване вътрешно. С какво са свързани още тези мисли? Ами с това как да има, така хармония първо в него и как да подходи хармонично и балансирано към вас, така че отношенията да бъдат топли. Ам, Мисли как да подходи към вас по такъв начин, отново казвам, че отношенията да имат, някакво проявление в реалността, което било удовлетворяващо и за двамата. Нужно е някаква яснота тук да се даде, да се запали или се подхрани огъня. Тук много хубава енергия има, светлина, топлина. Този човек като цяло е с хубава светла, топла енергия към вас. Иска топлина да има в общуването, излъчва към вас позитивна енергия. Но има, пак казвам, някои неща, които той или би следвало да си изясни и да пусне. Все още му е трудно някакви неща да види, които са като нещо, което е ограничаващо, което той не може да види. Ето, да, има някакво нараняване в себе си, което все още не може да довиди и да освободи. И той затова излиза в енергията на точно този мъж, който все още се балансира емоционално. Другото, което като енергия тук виждаме, че може би в момента е по-пасивен този човек, защото е в процес на някаква вътрешно освобождаване на болка и травми, на нараняване от миналото. Чувства, че още има нещо, което да види, което да освободи, не е готов. То затова излиза тук и този рицар на мечовете, който има още какво да изяснява в себе си, преди да дойде към вас с някакви думи и дела. Да, ето тук при него има нараняване емоционално. Има нужда да освободи тази енергия. Затова по-скоро мисли, отколкото действа, но впоследствие, когато го направи, той ще го направи, ще дойде с една хубава емоционалност, вече е така освежен вътрешно, освободен, за да подходи напред в живота си с едно ново начало в чувствата и емоциите. Иска този човек към вас да подходи чисто ясно. А в момента не е готов за това, има си процеси. Така че ето такъв човек мисли за вас. Надявам се да съм ви била полезна с това таро четене, с това видео. Ще се радвам да споделите, ако е така. Пожелавам ви прекрасен остатък от деня или вечерта, в зависимост кога гледате видеото.